Здравейте хора, аз съм Шарал Кинг и днес играем Dream League. Dream League Soccer. Друго, войската е толкова силна, да. Видите, аз не съм го почнал цяло, защото като започнах да правя клипчетата, ще почнем така трансферирам. Матч започва. Това матча, да, аз вече ще почна да снимам клипове на всякакви игри и ще почна да снимам поредица на всякакви игри ще почна да снимам поредица. За това така ще го... И това аз вече познам премекли. Сега ще, както видите, на Dream League Soccer. И добре, долу гъста. Сега може трябва да падне. За първи клип, добре да се справи. Аз... Да, не знам, дано добре така се справи за този първи клип. Трябва да бия... Добре, право се знам. Удар. Напред са ни само Меси, Левандовски и Неймар. Левандовски в центъра на нападението. Жордия, тук не може да го справя. Да, сега съм такива клипчета ще снимам за сега. Също така. Джак. Айде даже... Добре, те ще ми е хвана. Аз ще правя този сбор, ще го правя на Барселона. Аз си купих Левандовски, той ми беше първия, който купих. Не, първо купих Сена, Жорди, Алба. После на нещо да имам някой за напредене ми да помага на другите. Аз някои хора ги продадох от началното ми... от началния ми свят, от началния ми формат. Затова сега така с хората и... Сега Неймар вкарам. Неймар един и Меси. Хора ще гледаме и матч фактите. Края на матча.
Добре, Жордиова. Да, Неймар трябва да улети да вземе. Меси. Не го спрям. Добре ли тук Левандовски е сам и той за да отбележи и поне сега и този гол. Не. Лека. Защо да може да отбележи? Така. Меси и сега тук Неймар ще промени далечен удар. Сега ще има приложение. Продължението сега е точно удар. Да стигне го. Тук сега някой трябва да го спре да отбележи гол. Май ще Тер Стеген. Да. Ще го спре Тер Стеген. И сега Жордиова отгоре калват. Меси тук трябва сега... Аз сега ще натрупам клип, да може да видите, ако искате да направим поредица на клипове и на кои. И следно тези поредици ще почнем да имаме клипчета и стримове. Също така. Това е Левандовски. Добре, сега тихна. Поредицата може да почне първо от Dream League. Там ще реша с едно кои клипчета. Така, какви игри да качвам, може да напишете някакви коментари или игри да играем, както искате. Левандовски, Неймар, удар Неймар. Той скоро трябва да донесе един хубав късмет. И си тук сега трябваше да има една дуспа. Не си имам голям удар. Донкастър трябва да ги окастрим. Меси. Ще има на да пази Тер Стеген. Не. О, Левандовски. Той се реди там. Сега ще другата доспънна. Ще бие Неймар. Извинете се това. Добре, тези хора хвъстъщения. Неймар трябва да вкара. Не. Всичко е в твоята не. Сега ота. Yes. Тази сега е почти шанса да спа за мен. Така и си. Yes. Добре.
4-3. Тази е решаваща дуспа. О, тук не трябва да ги пропускам. Вече тези дуспи, леле! Решаваща дуспа. Аз пък дуспа. Дуспа. Yes. Те тук са особо и ги бият. Yes! Решаващата дуспа, дали ще продължим да спите или ще бием? Добре, продължаваме. Вече пите и защитниците. Много може и по-натам да биете, ще се хаклява. Джонс. Добре, биехме и се класираме. Класираме за трети раунд. Мач фактите. Малон да мач, Неймар. Аз имам 7 шута, а те 5. Аз имам 5 прави шута, дългастро 4. 3 корена, аз имам 3 корена, те 1. Пасовете 97%, аз съм спред. Пас комплетен. Аз 39, те ще и през и територията аз я през една, те 40%. Фаулите, те имат един фаул. Картон и офслайда. Те имат един. Първия Хапър за вкара Меси в 45-та, Неймар в 64-та и Хапър в 16-та за дълга. Хапър в 16-та, Брауни в 57-та. Мач завършихме 2-2, а 10-6. Дано клипа да ви е харесал, ако така, абонирайте сме или дайте лайк нагоре. Ако ми е харесал, коментар. До другия клип. Чао!